Замисляли ли сте се някога защо рекламите за един и същ продукт, да кажем за автомобил или пък за газирана напитка, изглеждат толкова различно, в зависимост от това в коя точка на света се намирате? Едната може да създава усещане за нещо познато и уютно, а другата да излъчва такъв един модерен, глобален шик. И тук идва основният въпрос. Как така се получава това? Дали е просто случайност или зад тези на пръв поглед различни подходи се крие някаква много добре обмислена стратегия? Точно това ще се опитаме да разнищим днес. Усещането е наистина коренно различно. От едната страна имаме реклами, които се усещат като у дома. Познати са, говорят за местните традиции, за нашите си ценности. А от другата страна са онези, които излъчват нещо по-космополитно, по-модерно, някак по-изискано. И това, разбира се, съвсем не е случайно. Всичко е въпрос на дизайн. Добре, нека се потопим в темата. За да разберем какво точно се случва, трябва да погледнем към теорията, която стои зад тези стратегии. Оказва се, че има три основни начина, по които марките се позиционират в съзнанието ни, като използват именно културата. Първата стратегия е известна като позициониране в местната потребителска култура, или съкратено LCCP. Тук идеята е марката да се свърже много дълбоко с местната култура. Един класически пример от източниците е как Budweiser в Щатите се асоциира с живота в малкия американски град. По този начин се създава усещане за автентичност и за принадлежност. След това имаме позиционирането в чуждестранна потребителска култура, или FCCP. Тук пък марката съвсем умишлено се свързва с определена чужда държава, за да предизвика конкретни асоциации. Например, Volkswagen в Франция използва немския слоган Das Auto, за да внуши идеята за прецизност и качество. Нещо, което често свързваме с немското инженерство. И накрая стигаме до позиционирането в глобалната потребителска култура, или GCCP. Тази стратегия представя марката като символ на един глобален, свързан свят. Тя не принадлежи на едно конкретно място, а сякаш принадлежи на всички. Посланието е ясно. Ако използвате тази марка, вие сте част от една модерна, информирана и космополитна общност. Добре, вече сме запознати с термините. Но как марките използват тези културни кодове в реалния свят, за да изградят своята идентичност? Защото това, което е наистина интересно, е, че тези стратегии много рядко се използват в чистия си вид. Всъщност, ключовият момент е в баланса. Най-силните марки не избират само един път. Те умело вплитат местни, чуждестранни и глобални елементи. Може да си го представим като смесване на бои, за да се получи онзи уникален нюанс, който отличава марката от всички останали на пазара. Нека погледнем няколко примера. Макдоналдс е абсолютно глобална марка, но използва LCLCP, като предлага Мек Кари в Индия или Мек Фалафел в Египет. Вече споменахме Volkswagen и тяхната FCLCP стратегия във Франция. В отговор Рено залага на LCLCP със своята кампания «Френското докосване», за да подчертае местната си идентичност. Това само показва колко гъвкави могат да бъдат марките. Според едно проучване от 2014 година, за да се приложат тези стратегии ефективно, бранд-менеджерите трябва да си отговорят на три ключови въпроса. Първо, въпросът за легитимността. Ще повярват ли потребителите, че марката наистина притежава тези културни качества? Второ, перспективата. Дали се гледа на пазара през една мултикултурна призма? И трето, действието. Как точно тези кодове ще направят марката по-силна и по-уникална от конкурентите? И така. Знам какво правят марките и как го правят. Обаче остава може би най-дълбокия въпрос – защо тези различни подходи изобщо работят? Защо една реклама предизвиква позитивна реакция у едни хора, а друга у съвсем други? Отговорът, оказва се крие в психологията. Разбира се, изкушаващо е да си помислим, че всичко зависи от географията. Хората в една държава харесват местни реклами, а по космополитните натури – глобални. Но изследванията показват, че обяснението е много по-дълбоко и е свързано с нещо съвсем фундаментално – нашата собствена личност. Едно ключово проучване от 2012 година на Уест Джон и колеги свързва тези предпочитания с основни личностни черти. И всичко започва с това как възприемаме себе си като част от света.
Изследователите разглеждат два основни вида колективна идентичност. Едната е глобалната идентичност. Това е когато човек се чувства свързан с човечеството като цяло. Другата е националната идентичност. Тя е силна психологическа връзка и чувство за принадлежност към собствената нация. Тези две идентичности не са непременно в конфликт, но силно влияят на нагласите ни. Всичко това се обяснява с нещо, наречено теория на самоутвърждаването. Както посочват Джан и Каре още през 2009 година, хората съвсем естествено търсят начини да потвърдят кои са чрез своите избори и поведение. С други думи, ние избираме неща, които отразяват и подсилват нашата собствена идентичност. И тук стигаме до същината. Проучването разкрива една много ясна причинно-следствена връзка. Хората, които са по-отворени към опита, тези, които са любопитни, с богато въображение, обичащи новото, са много по-склонни да развият глобална идентичност. И като резултат, те реагират по-положително на глобално позиционирани реклами. Всичко е свързано. А от другата страна на монетата, там имаме втора, също толкова ясна връзка. Хората с високи нива на добронамереност, тези, които са съпричастни, мили и ценят хармонията в групата, е по-вероятно да имат силна национална идентичност. И съвсем логично, те предпочитат местни LCCP реклами, които подсилват това усещане за общност. Тази таблица обобщава всичко по един брилянтен начин. Откритостта към опита води до глобална идентичност и оттам до предпочитание към глобални реклами. Добронамереността, от своя страна, води до национална идентичност и предпочитание към местни реклами. Значи не става дума просто за маркетинг, а за дълбока психология. И какво означава всичко това? Ами, това ново знание ни дава един съвсем различен поглед не само към света на рекламата, но може би и към самите нас. Оказва се, че рекламите, които ни харесват най-много, не са просто въпрос на вкус. Те може да са директно отражение на най-дълбоките ни личностни черти. Можем да наречем това нашето лично рекламно ДНК, един уникален код, който определя кои послания намират отклик у нас. И така, нека обобщим пътя, който изминахме. Започнахме от едно просто усещане, което една реклама предизвиква. Разкрихме, че зад него стои много добре умислена стратегия – LCCP, FCCP или GCCP. Видяхме как марките ги смесват и как успехът им зависи от колективната идентичност на публиката, която пък е свързана с основни личностни черти, като откритост и добронамереност. И всичко това ни остава с един последен, провокативен въпрос за размисъл. Щом личността ни тайно диктува кои реклами ни харесват, кои ли други аспекти от потребителския ни живот, от храната, която купуваме, до колите, които караме, са невидимо оформени от това, кои сме ние в действителност?